всички, които ме гледате. Аз съм Джетро и това е втори епизод от Evil Deal. Ама не другият Evil Deal, един мой. Вау. Ще изляза малко от света си, че бъга. Бъгна съм. Сега пак влизам. Поправили са? Да. И днеска играем самички, защото приятеля ми Херобрайн няма да се видиме скоро, чак лято. И ние сега, аз тук смятам нещо да построиме. Ко да бъде? Ай, карай, ще отида да взема една лопата и почваме да почиме по пътищата. И аз сега съм у майната си и ще се разбере по-късно. Ще напиша заглавия на типа. Светли. Какво? Я погледни сега на колко пише. 26. 26. Да, пише 26. Баща ти какво не разправя, че до 23 пише? Питат ме един въпроси. Ами, много шумно, нали? Рибата. Сега вадим лопатка, efficiency и чуваме да работим. Какво е? Малко ще поработим така по разклоненията на пътищата. И... Я виж сега колко пише. И 5. Сега искам да се промежа на купил филе, ще го сложа в кладжунка. Какво филе маша? Ролато 2 пачета съм трябва. Добре. Тя утре няма да я има. И аз сега тук ще поработим малко върху магистралите. И... Абе сега виж, сега Радка донесе кюфтета. Сурови. Какво да ги направим? Смятам да се спра звука, ама то пак ще чуи. Сега искам да помоля, ще спра за малко клип. И помоли ги да пазят тишина, аз стои да... тук ще се го премести. Той за клипът ще го сложа ето тук да ми стои, то се прехвърля пък. Ето тук, така. Ще видим докъде ще ни изведат магистралите. Смятам тук вече, много дълго да стана, да. И аз смятам да поработя върху магистралите на монете. От тук смятам вече да направим входа на горе. И трябва да осветим тунелите, че много са тъмни. Сега, коняте ще завиват, тук е крайната точка. Да, ето тук ще излиза. Така. Сега тук да направим покрива. И аз тук си играйкам. Така. Да се каже. И опа. Взехме пръста. Правим го 3 блока нарочно. Така ли? Правилно да го направим. Мусам. Няма да глупости. Клипът на ще... Даче! Така. Да поработим малко върху конюшният. Тук пътя за конете. Че няма откъде да се минават другаде. И този клип най-вероятно ще закача, ако няма лагове. Така. Тук сме направили първата. Тук ще минават 1000 коне. 1000 кръка. И после те от тук ще трябва да излизат да се минава и те. Знаете пътища. Имаш тук печени чушки с такова ниска, като вечер една чушка. 3. Те сигурно са отпреди да падна. Аз ги погледнах, не са развалени. Аз ги видях и предния път. Тук ще започнем
вече да правим? Не стане Бяха най вътре в хладилника, ми са развалени. Еми, хубаво може при картофките да ме нарежеш. Аз ще нарежа една и с картофената салата. Така ще направим Аз за не Вой. знаех, аз ги бях направила Много преди, мляко имаш в хладилника, Ириан имаш. защото ми пада понякога кръвното, пък днеска пък се дигна. Може би от гостенката, де да знам. Каква гостинка? От Търговище, моята приятелка. Майка. Данче, пералната, знаеш ли как се изключва сега? Нямам копчето. батерия, ако направя. Първото копче. Да влезе навътре. А пък горе червената дръжка. Горе. Ще стане, трябва да по-късно. Червената дръжка, дето е до крановете. Горе, на мивката. Червена дръжка, бе. На мивката, откъде влиза водата. А, Дръпни я насам. Шарам. Тъй е готова. Тя е готова. Пранете и Така забрак. се минава. Така. Трябва да го пукам. Така кръгло. Така. Оп. И тук да запушиме така, да оставяме така. Клипа колко 6 минути. И ми душ. Ето повече блокове на душа. Да, това не може. И карай, така ще го правим. Конече трябва те да се разминават. Така. И аз мятам това да е за клипът. И... Ами те с кюфтета Радка ги донесе. Видя ли ги там? Но знаеш, че да чувам, бе. Ама трябва да ходим. Извинете за прекъсването. Извинете за това, което казах. Тоест. Говорих с един човек. Сега. Да продължим, че напред. Килимчета, вълна. Такъв блок ми трябва. Искам да ми предложите в надолу коментари. Трябва да видим. Ако има, ще ви кажа в следващия клип на бързичко. Да има коментари и искам да ми напишете коментар. Ако да напишете. Сега, ако има коментари, искам да ми пишете в коментарите какво да правим всеки епизод. Ама да не е много голям проект. Имам си работа достатъчно. И както виждате, аз съм в Карагьоза. Вие не го знаете което е място. И магично място. Питате с книги, бе. Уау, не се трябва топс. Power. Punch. Flam. Fortitude. Не такова бе, Fortitude. Punch 2. Fire Aspect. Лъка, хайде да гледам. Да видим какво ще ми се падне. Така, Unbreaking. Power. Unbreaking, не. Ай, ще гледам това. Да, нещо. Тук виждате колко много инструмент има. Вземам с това. О, фърт. Projectile. Projectile. Те са по-хубави. И така. Так. Викам, Радка, донеси 10 кюфтета. Къде ги сложите? Какво да ги прави? Сега искам да пуснем зомбите на Колко време те хард. имат да стоят? Ако искаш да ги сложа в фрира, да не се Така. Ама раздели ги на две. Срязвам тия. Да. И турбички малки, знаеш къде има там. Крайното че преди. Ай, умирайте. Магията зумни, чакаш магия. Той се гръмни. Парите, той той от това е пенсията. картата ти, вътре Той е всичко. пенсията. Да. Добре. 400, а още 160. Където иде 3 пъти. Те са... Те да са моите. Реди са. Дет мога да тегля овърдрафт. От банката.
Ама гледаш. Ако не ме стигат, тя не знае. Да ги продава, Джон. Много са хубави, аз пак си ям. Дай ме видя. Няма ценки, Радка ги донесе гръцки някаква. Е продавала там до тях някакъв павилион. Да си ходи напред. Отделя. Дай му на Свети да си хапи. Аз сега снимам клип. О, да се научи. Добре, аз смятам да приключим епизода. После ще говорим. Чакай сега, че снимам клипче. Добре. И сега да свършим клипа подбаващо, както по принцип завършваме. И така. Уф, натъп. Аз бях Джетро, а вие бяхте моите белки. И довиждане. О, че съм